Здравейте! Аз съм Йосиф, а това е каналът ЕлектроСтар. Както знаете, в този канал ви показвам всичко, което е свързано с електротехниката в обкръжаващата ни среда. Като различни електромонтажи, експерименти и класации на различно електрооборудване. Каналът все още е в процес на развитие, така че силно се нуждаем от вашата подкрепа, която може да изразите, като се абонирате за канала. По този начин много ми помагате, за което искрено ви благодаря. А като благодарност към вас, в края на всеки месец организирам томбола, в която тегля един от всички абонирали се за канала и му изпращам подарък рекламна фанелка на канала и едни изолирани отверстия до 1000 волта. Така че абонирайте се и успех! А сега да пристъпим към днешното видео. Знаем ли всичко за монтажа на единичен ключ схема 1? На пръв поглед нищо сложно. Но дали е така? Сигурен съм, че в днешното видео ще научите нещо ново, което не знаете за единичен ключ схема 1. Като начало, нека да видим в каква ситуация се използва единичен ключ схема 1. Такъв ключ се използва в случаите, когато трябва да контролираме едно или няколко осветителни тела, едновременно от едно място. Функцията му е много проста. Ключът прекъсва една от линиите на осветителното тяло. Тук е момента да кажем, че първото правило е винаги, абсолютно винаги да се прекъсва линията фаза към осветителното тяло. Това се прави от съображение за безопасност, като целта е когато се изключи фазата към осветителното тяло, то да може да бъде обслужено, демонтирано или да се подмени крушка, например. Какво е устройството на единичен ключ схема 1? Както виждаме, така изглежда единичен ключ схема 1. Той може да бъде два варианта. Открит монтаж или скрит монтаж. И в двата варианта принципът е един и същи. Има бутон, който затваря линията или отваря линията. Разликата между двата варианта е в принципът на монтажа. При скритият монтаж ключът се монтира в конзола, която е в стената, а при откритият монтаж ключът се монтира директно на стената. Когато отворим вътре нашия ключ, виждаме, че той има две точки за присъединяване към нашата мрежа. На тези две точки трябва да свържем нашите проводници. Към едната точка свързваме проводника, който идва от захранващата фаза, а към другата точка свързваме проводник, който отива към осветителното тяло. Нашият единичен ключ схема 1 има две позиции на бутона. При едната позиция връзката между двете точки за присъединяване е прекъсната, тогава осветителното тяло не свети, защото до него не стига фаза. А при другата позиция връзката между двете точки за присъединяване я има и тогава осветителното тяло свети, защото до него стига фаза. А нулата към осветителното тяло идва директно от захранването. Така, присъединяването на проводниците към двете точки може да се осъществи чрез притягане с винт в клема или с плоска гайка. Чисто теоретично не е от значение кой проводник към коя точка на нашия ключ ще монтираме. И при двата варианта ключът ще свърши своята работа, да прекъсва и съединява линията. Но е по-удобно и по-правилно да се спази тази посока, при която бутонът в долно положение да прекъсва връзката и съответно в горно положение да свети осветителното тяло. В повечето случаи производителите слагат надписите на ключа отвътре, така че ако монтираме ключа в посока правилно да е разположен надписът, ключът ще функционира по този начин, който ви показах. Логиката е както при другите електроапаратури. Винаги включено положение да е нагоре и изключено положение да е надолу. Така че може да обобщим, че правило номер 2 е в горна позиция ключът да осъществява контакт, а в долна позиция да прекъсва. Така, сега нека да поговорим за това на каква височина се монтира ключ за осветление единичен схема 1. На тази тема има много мнения и всичките имат своите доводи. Но истината е, че старият стандарт от едно време социалистическият беше ключовете за осветление да се монтират на около 1,50 м от готов под. Да, но този вариант се оказва, че не е много удобен в случаите, когато деца трябва да ползват това осветление. Това наложи нов стандарт на височината на ключовете за осветление, който в момента е около 90 см. При тази височина може възрастен човек да използва ключът за осветление в ниска позиция на ръката, а в същото време
Децата зависи от тяхната височина, също така могат да използват ключът за осветление. Така че може да обобщим, че третото правило е да се монтира ключ за осветление в случая единичен схема 1 за препоръчване на височина около 90 см. Сега нека да пристъпим към практическата част, самият монтаж на единичен ключ за осветление схема 1. В случая разполагаме с ключ за осветление схема 1 за вътрешен монтаж, защото разполагаме с конзола в стената, от която излизат два проводника. Единият идва от захранващата фаза, а другият проводник отива към фазата на осветителното тяло. Преди да продължим каквато и да е работа, първо трябва да проверим за отсъствие на напрежение. Проверяваме. Установяваме, че няма такова напрежение и продължаваме работа. Следващата стъпка е да разглобим нашият ключ за осветление схема 1. Трябва да махнем неговата капачка и бутонът и остава самият ключ. Това представлява в случая нашият ключ за осветление схема 1. Както виждаме отзад, има две перчатки, които като се стегнат болтовете се разтварят и по този начин ключът за осветление се фиксира към конзолата. А електрическият монтаж в случая се осъществява чрез тези бутони. Натиска се леко бутонът и се вкарва проводникът вътре. Няма нужда от болтове и стягане. Изваждането на проводниците става по същия начин. Натиска се бутонът и проводникът излиза. Сега, първо, в случая спазваме първото правило. Прекъсваме фазата. Винаги задължително прекъсваме фазата, за да може да обслужваме нашето осветително тяло. Второто правило, трябва да спазим посоката нагоре да е включено, надолу да е изключено. Производителят е поставил надпис на ключът, който надпис, ако го спазим и го обърнем обратно, би трябвало посоката да е правилна. Това ще направим сега. Така. Слагаме единия проводник, е така, за да се вижда. Така. Натискаме бутона и проводникът влиза. Това е бърз монтаж. От другата страна също така натискаме проводникът и той влиза. Чисто електрически нашият ключ за осветление схема 1 вече е монтиран. Сега остава механично да го укрепим. Прибираме проводниците така, че да пружинират. И внимателно го напъхваме. Леко го пристягаме. Така. Леко сме пристегнали нашият ключ за осветление схема 1 и сега остава да го нивелираме. Може да го нивелираме с малък нивелир, може и с лазерен нивелир. В случая аз ще ползвам лазерен нивелир. Така, лазерният нивелир показва, че има нужда от малка корекция. С леко почукване. Така, в случая гледаме тези два отвора, през тях да минава лазерният лъч. И стягаме. За предпочитане в случая да използваме отверка, за да не превърти някое болче. Тогава ще си отвориме много работа. Пак поглеждаме, лазерът минава през двата отвора, сравнително е нивелиран. Сега остава да сложим неговата декоративна капачка и самият бутон. Капачката щраква в случая и бутонът също. Така, монтажът на нашия ключ за осветление схема 1 вече е готов.
Остава да възстановим напрежението и да видим дали правилно функционира той. Така, възстановихме напрежението, сега остава да проверим дали правилно функционира нашият ключ за осветление, схема 1. Нагоре свети, надолу гасва. Така. С това приключва монтажът на нашият ключ за осветление, схема 1. Смятаме, че всичко е точно. В най-общи линии това е монтажът на ключ за осветление единичен, схема 1. Надявам се видеото да ви е било полезно. Ако е така, ударете един палец нагоре, абонирайте се за канала и ударете камбанката, за да получавате новите ми видеа. По този начин много ви помагат, за което искрено ви благодаря. А както знаете, в края на всеки месец правя томбола и ще зарадвам един от всички вас с такава рекламна фанелка на канала и едни изолирани ответки до 1000 В. Така че абонирайте се и успех! Чао, чао! В най-общи линии това е монтажът на единичен ключ, схема 1. За осветление беше ли? В най-общи линии това е монтажът на ключ за осветление единичен, схема 1. Единичен ключ за осветление, схема 1. Начало.